Любезни присъстващи, началото на нашето съботно вечерно богослужение ще поставим като запеем заедно посочената песен. Сега ще се помолим заедно. Велики Боже, благодарим Ти за това, че си наш небесен баща, за това, че си ни създал и си ни изкупил. Благодарим Ти за това, че остави за нас един ден на сладко общение с Теб. Благодарим Ти за мира и спокойствието, което имаме и за тази поредна възможност да се получаваме от Теб. Молим Те сега, отвори широко нашите сърца и нека тези истини за вечен живот да дадат изобилен плод в нашия живот. В Твоите ръце се предоставяме сега. Амин. А сега, с известна доза носталгия, за съжаление, давам думата на пастор Агоп Тахмисян, който с помощта на Божия дух ще ни пренесе в една реалност, която всички ние горещо желаем и очакваме. Драги братя и сестри и приятели! Да. Добре. Една от основните теми в книгата Откровение е борбата и победата. Борбата между двете велики сили, между доброто и злото, между Бог и Сатана, този голям космичен конфликт, но и борбата, която всеки човек трябва да води на земята. Борбата е пренесена преди всичко тук, сега. Не в небесните селения, защото там те са очистени вече от този, който започна бунта. Но тук на земята
Борбата продължава, конфликтът продължава и конфликтът фактически ще завърши тук на земята. И всеки човек, милиардите хора, без изключение, всички ние участваме в тази борба. Ние фактически се пържим в тези тежки неща, в този конфликт и не можем да избягаме от него. Но свещеното писание и книгата Откровение ни обещава, че Божията сила ще бъде винаги на наше разположение, ако бихме желали да победим. Победа на злото в небето, на земята и най-накрая в душата на всеки искрено вярващ човек. В небето ще влязат само победителите. Във втора и трета глава на Откровението, след всеки текст, всяко писмо, накрая се казва, който победи, ще получи това и това. И наградите, защото темата ни всъщност тази вечер е седемте награди на Откровението, към седемте църкви. Интересно е, че гръцката форма на глагола е в продължително време. С други думи, не който победи като еднократно действие, но който побеждава, който продължава да побеждава в продължително време. Християнинът трябва да продължава да побеждава, не веднъж да победи и след това да пропада, но непрекъснато, всеки ден, всеки ден, всеки ден, той да се опитва да побеждава с Божията помощ. Нашите сили са недостатъчни, ни казва свещеното писание, но Божията сила, Христовата сила, Христовата жертва са достатъчни за всеки човек. Без борба, обаче, няма победа. Затова Библията ни насърчава в цялото свещено писание и респективно откровението да се борим. Можем да падаме и да ставаме. В книгата Притчи се казва, че праведният 7 пъти пада и 7 пъти става. Докато нечестивият като падне, продължава да се валя и не става. С други думи, ние можем да падаме, но това не бива да ни разочарова, не бива да ни отчаива. Ако желаем да продължим борбата, Бог ще ни помогне да станем. Един път, два пъти, 7 пъти, число на пълнота. Не става дума за буквално 7 пъти, но мисълта е, че често пъти ще се пада, но искреният, този, който иска да победи, Бог ще му помогне да стане и да продължи да побеждава. В това отношение имаме най-великият пример в лицето на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Искам да започна с този много подходящ и хубав текст в посланието на Павел към евреите, 12 глава, от 1 до 4 стихове. Следователно, и ние като сме обиколени от такъв голям облак свидетели. Кой е този облак свидетели? Предната глава, 11-та, която ние наричаме главата на героите на вярата, там Павел минава, като се почне от Авел, минава през цялата история до негово време и говори за героите на вярата, победителите. И ги нарича след това, това са облак от свидетели. Следователно и ние, като сме обиколени с такъв голям облак свидетели, нека отхвърлим всяко бреме и греха, който лесно ни оплита, и с търпение нека тичаме на очертаното пред нас поприще. Като насочваме своя взор към Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра, който заради предстоящата нему радост издържа кръст, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. И особено в третия стих, защото размислете за този, който издържа от грешните такова противоборство срещу себе си, такова противоречие срещу себе си. Най-чистия, най-святия, неопетнения, без нито един грях, след един нечист свят и този свят непрекъснато го атакуваш, непрекъснато се противопоставяше. Той е бил вероятно много пъти изкушен да остави този нечист свят и да се прибере направо горе небето, не го направи, защото обича човечеството и реши края на краища да го спаси. Даже духа на пророчество казва, че съдбата на човечеството е висяла на везните в Гецсимания. Но най-накрая той решава
казва, каквото и да му коства, той ще спаси човешкия род. Размислете за този, който издържа от грешните такова противоборство срещу себе си, за да не ви дотяга и да не ставате малодушни. И в четвъртия стих Павел казва, не сте се още съпротивили до кръв в борбата си против греха. Което означава, че трябва да се води борба. Трябва да се борим против злото, против греха, в себе си и навсякъде, където той ни среща. Сега, след тези въведителни слова, можем да преминем към разглеждане на седемте награди на Откровението. Първата награда е дадена в Откровение 2 глава, 7 стих. Който има ухо, нека слуша какво говори Духът към църквите. На този, който победи, ще дам да еде от дървото на живота, което е сред Божия рай. Който победи, ще еде от плодовете на дървото на живота, което е сред Божия рай. Къде срещаме за първи път дървото на живота? Срещаме го в Едемския рай, някъде така в центъра на този рай и там наблизо е дървото за познаване на доброто и злото. Двете дървета са приблизително в центъра на Едемския рай. След това обаче, както ни каза духа на пророчеството, малко преди потопа, понеже Едемският рай беше шедьовър на Божията творческа ръка, за да не пострада от водите на потопа, раят е бил просто Едемски рай, вдигнат горе на небето. И сега в края на Библията, в книгата Откровение, 22 глава, за втори път срещаме дървото на живот. Да прочетем Откровение 22 глава, 2 стих. Йоан описва тук небесната столица, Ерусалим, която ще слезе тук на земята и ще стане столица на новата земя. Първия стих. След това ангелът ми показа река с вода на живот, бистра като кристал, която извираше от престола на Бога и на Агнеца и течеше насред улицата му. Улицата, главната улица на Ерусалим. И от двете страни на реката имаше дърво на живота, което раждаше плод 12 пъти, като даваше плод всеки месец. И листата на дърветата бяха за изцеление на земните племена. Или в стария период за изцеление на народите. Йоан вижда тук всъщност дървото на живота. Интересно, той казва от двете страни на реката. Има някои растения, които пускат така наречените въздушни корени, които се впиват след това в земята, така че може от едно единствено дърво да се образува цяла една горичка. Но това, което Йоан вижда, той описва това. От двете страни на реката имаше дърво на живота, в единствено число, което раждаше плод 12 пъти. Това означава всеки месец. Какъв е бил този плод, какъв ще бъде този плод, ние не знаем. Като даваше плод всеки месец и листата на дърветата бяха за изцеление на земните племена. Сега ще ползваме духа на пророчеството като обяснение на този текст. В списанието Review and Herald от 1897 година Елен Вайт е записала следното. Дървото на живота представя съхраняващата грижа на Христос за неговите чада. То притежаваше силата да увековечава живота и докато ядяха от него, те не можеха да умрат. Разбираме, че първата награда, това е победителите ще ядат от дървото на живота. И ние го намираме сега тук, в новия Ерусалим. Защото раят, за който се говори, фактически е новият Ерусалим и новата земя. Дървото на живота представя съхраняващата грижа на Христос за неговите чада. Какви са тези свойства, ние не знаем, но тя казва, то притежаваше силата да увековечава живота и докато ядяха от него, те не можеха да умрат. И още един цитат в Знамение на времето от 1909 година. Елън Уайт пише така. Дървото на живота в Едемската градина
притежаваше свръхестествено свойство. Неговият плод беше противоотровата на смъртта. Защото изоставени сами на себе си, естествено ние умираме. Но плодът на дървото на живота беше противоотровата на смъртта. Неговите листа бяха за поддържане на живота и безсмъртието. Значи тук става дума и за плода, плодовете на дървото на живота, и за листата на дървото на живота. По отношение на плодовете на дървото на живота, ние сме наясно. Спасените ще ядат от този плод и това ще поддържа вечния живот в тях, безсмъртието в тях. Но тя казва нещо допълнително. Неговите листа бяха за поддържане на живота и безсмъртието. Значи и листата на дървото на живота имат някаква функция, ще имат някаква функция за поддържане на живота и безсмъртието. Как ще се използват тези листа? Ние не знаем. Дали ще се консумират тези листа или по някакъв друг начин ще се използват, Библията и духът на пророчество не ни разкрива това. Но така или иначе, листата на дървото на живота ще спомагат за поддържане на безсмъртието. И тук се казва в текста в 22 глава, листата на дървото на живота ще бъдат за изцеление на народите. За изцеление на народите. За какво изцеление може да става дума тук? Ние знаем, че при възкресението праведните възкръстват цветущо здраве. В младост и сила, така както Христос беше млад. Но духа на пророчеството ни казва, че всъщност всички възкръстват с ръста, в който са били положени в гроба. Един е бил 1,60, ще възкръсне 1,60, друг е бил 1,80, нали, ще възкръсне 1,80 и така нататък. Някои богослови считат, че когато Адам е бил създаден от Бога, той е бил 4 метра висок. Може си представим, даже някои богослови считат 6 метра, аз съм по-склонен да приема 4 метра висок. Изобщо биолозите казват, че има основно израждане на всички животински и растителни форми, основно израждане и на човешката личност. Така че, когато Адам е излязъл от ръцете на Творета, той е бил много по-висок, много по-едър, ние не можем да си представим това. Елън Уайт казва, че при възкресението Адам ще се отличава от всички хора, ще се вижда отдалеч, че той ще бъде много по-висок. Само Христос ще бъде една глава по-висок от него. Приема се, че листата на дървото на живота вероятно ще спомагат постепенно растът на човека, така да се увеличава и така изкупените постепенно да пораснат до пълния ръст на човешкия род в неговата първоначална слава. Вероятно ще бъдат приблизително в един ръст, така излиза. Нали? Може би ще стигнат именно ръста на Адам. Може би листата ще служат именно за тази цел. Много пъти казваме може би, защото за нещата, които стоят в бъдещето и които само лаконично, с много малко думи са казани в Библията, ние не бива да бъдем догматични в подробности. Така, това беше първата награда. Ако бъдем там, ще можем да едем от дървото на живота, да използваме и листата на дървото на живота за поддържане на вечността и безсмъртието. Втората награда. В Откровение 2 глава, 11 стих. Който има ухо, нека слуша какво говори духът към църквите. Който победи, няма да бъде поразен от втората смърт. Няма да бъде поразен от втората смърт. Снощи ние разглеждахме първата и втората смърт. Първата обикновената, втората в края, огненото унищожение в огненото езеро. Цялата наша земя ще бъде превърната в огнетечна маса и всички нечестиви, всички престъпници ще бъдат унищожени. Това е втората смърт, пълното анихилиране, като се почне от Сатана като първопричина на злото и се стигне до последния грешник.
След беседата с нощи, мисля, че една сестра или един брат майче, една сестра ме запита: добре, когато земята се превърне в огнетечна маса, какво ще стане с небесния Иерусалим, който междувременно е слязал тук на земята, заедно с всички спасени и заедно с Исус Христос? Ние не знаем, но по всяка вероятност или този огън просто няма да засегне небесния град Иерусалим, Бог ще направи така, че да не го засегне, или небесния град Иерусалим ще бъде издигнат на известна височина, за да не бъде засегнат. Нали? Ще видим, когато бъдем там. Така, втората награда е победителите над изпитанията, преследванията и над греха, над пороците, няма да бъдат засегнати от втората смърт. Това беше втората награда. Третата награда. Откровение 2 глава, 17 стих. Който има ухо, нека слуша какво говори духът към църквите. На този, който победи, ще дам от скритата манна, ще му дам и бяло камъче и на камъчето написано ново име, което никой не знае, освен онзи, който го получава. Победителите ще получат от скритата манна. Можем да си спомним, че манната беше някакъв небесен хляб, така се обяснява в Стария Завет. В продължение на 40 години Бог даваше тази манна, която евреите пътуваха през пустинята, за да могат да се хранят. Един много ценен продукт, тази манна. И в последствие, за да се запомни завинаги, Бог беше наредил в ковчега на завета да се постави една златна стомна, пълна с тази манна. Тук, разбира се, всичко това вече има символичен смисъл. Скритата манна, това е духовен хляб, манната храни. Духовен хляб, който ни храни. Символ на духовния живот в Христос. Просто победителят ще получи духовен живот от Исус Христос. Той го получава и сега, но особено в вечния живот той ще получава непрекъснато сила и духовен живот от Исус Христос. Ще получи и бяло камъче, се казва тук, на което е написано ново име. Веднъж имаше един такъв въпрос и аз поясних, сега ще го повторя. Познат обичай в древността е бил употребата на бял и черен камък от съдиите за определяне на оправдание или осъждане. Когато съдиите съдели някой за някакви престъпления, ако го оправдаят, ако бъде оправдан този човек, вижда се, че не е престъпник, тогава съдиите са давали малко бяло камъче, което означавало, че той е оправдан. Ако обаче бива осъден, съдиите са констатирали, че той заслужава наказание, съдиите са давали черен камък, черно камъче на подсъдимия, което означава, че той бива осъден за престъпленията си. Но за какво говори тук Йоан? Естествено символично. Той говори за, вероятно, някаква церемония за оказване почит на победителите. Сигурно на небето, при приемането на победителите, ще има някаква небесна, космична церемония, при която ще се окаже почит на победителите, когато ще влязат в Божието царство на небето. Ще получи и ново име. В Библията често имената представят характера на личността. Сега не е така. Сега се поставят различни имена с различни така желания, но в старозаветни времена, особено старозаветни времена, в библейските времена, в повечето случаи имената са имали някакъв особен смисъл. Например, Закхей значи свят. Значи родителите на Закхей са искали техният син да бъде свят човек. Или някаква опитност от живота на този човек, или някакво желание на родителите и някакви качества на характера на тази личност. Така са били имената в древността. И така, ново име означава, че този, който се покая напълно, ще получи нов характер. Това личи особено в Божието име. Божието име е представено на Моисей в Изход
34-та глава. От 5 до 7 стих. И Господ слезе в облака, застана там до него и прогласи Господното име. Господ мина пред него, пред Мойсей, и прогласи. Ето Божието име. Господ, Господ, Бог жалостив и милосърден, дълготърпелив, който изобилва с милост и верност, който показа милост към хиляди поколения, прощава беззаконие, престъпление и грях, но не оневинява виновния, въздава беззаконието на бащите върху децата и върху внуците им до третото и до четвъртото поколение. Ето тук, както виждате, Божието име представя фактически неговия характер. Жалостив, милосърден, дълготърпелив, изобилства с милост и верност, показва милост към хиляди поколения, прощава беззаконие и грях, но не оневинява виновния. Бог е не само милост, но Той е и правда, Той е абсолютна правда. И така, името е белег на характера. Когато един човек приеме покаянието и новорождението, той получава ново име в смисъл, че той получава и нов характер вече. Опитността на покаянието и новорождението могат да бъдат разбрани и почувствани от личен опит, разбира се, и от някои други хора. И така, новото име, което победителите ще получат, това е новият характер по подобие на Божия характер. Това беше третата награда. Четвъртата награда имаме в Откровение 2 глава, 26 до 28 стихове. И на този, който победи и който се пази до край, за да върши дела, чисти като моите, ще дам власт над народите. И той ще ги управлява с желязна тояга, те ще се струшат като гранчарски съдове, както и аз получих от своя отец. И ще му дам зорницата, който има ухо, нека слуша какво говори духът към църквите. Сега, 27-я стих е в кавички, защото фактически припомня стиха от Псалми. Псалом 2, 9 стих. 26 стих цитира Псалом 2, 9 стих, където се казва, че Христос фактически ще управлява света, човечеството с желязна тояга. И ще струши нечестивите като гранчарски съдове. Така. Както и аз получих от своя отец и ще му дам зорницата. Тъй като изкупените ще живеят и ще царуват с Христос, нали, като помощници на управлението, те тук са представени като споделящи Христовата власт, Христовото дело на управление. По какъв начин те ще бъдат помощници на Исус Христос в управлението на Вселената, ние не знаем, но така или иначе се казва, те ще бъдат царе и свещеници на Исус Христос. Христос ще бъде великият цар на Вселената, а спасените просто ще бъдат негови помощници в това управление. От друга страна, те ще получат и съдебна власт. Ние видяхме, че през 1000 години, през милениума, те сядат, спасените сядат на съдийски престоли. И те ще имат власт да участват в съда на нечестивите, да кажат своята дума, своето разбиране. Тази власт над нечестивите също влиза в тази награда тук. И още казва се, ще му дам и зорницата. Зорницата е сам Христос. Няма по-голям подарък за човека от Исус Христос. Христос е за нас най-хубавият подарък. Да получим Исус Христос като подарък, това е най-висшето нещо, което можем да си представим в живота. И така, това е четвъртата награда. Петата награда. Откровение 3 глава, 5 стих. Който победи, ще се облече така в бели дрехи. И аз никога няма да залича името му от книгата на живота. И ще изповядам името му пред
моя Отец и пред Неговите ангели. Който има ухо, нека слуша какво говори Духът към църкви. Който победи, ще се облече в бели дрехи. Символ на какво са тези бели дрехи? Много богослови счита, че белите дрехи тук специално са символ на безсмъртието в духовно тяло. Павел говори за духовни тела. Символ на безсмъртието. Първото послание на Павел към коринтяните, 15-та глава, бихме могли много сполучиво да наречем дисертация върху възкресението. Това е една от най-знаменитите глави във всички послания, на всички 13 послания на апостол Павел. Аз искам да прочета именно първо послание към коринтяните, 15-та глава, от 35-я стих надолу. Как Павел разсъждава за възкресението? Много хора, много вярващи хора, които са религиозни, трудно възприемат възкресението, защото те винаги сравняват Божиите възможности с човешките възможности. Ние не познаваме нищо повече от човешките възможности, понеже това е извън човешките възможности и те не могат да си представят, че Божиите възможности нямат нищо общо с човешките възможности, колебаят се. Когато стане дума за възкресението, когато аз погребвах моите родители, там излезе само една малка кост, нищо не беше, абсолютно нищо не беше останало. Хората казват, как е възможно всичко това да възкръсне? Ето вижте сега аргументите на апостол Павел. Но някой ще каже, как се възкресяват мъртвите и с какво тяло ще дойдат? Безумецо, това, което ти сееш, не оживява, ако не умре. И когато го сееш, не посяваш тялото, което ще поникне, а голо зърно, каквото се случи, пшенично или някое друго. Но Бог му дава тяло, каквото му е угодно, и на всяко семе собственото му тяло. Павел използва урок по ботаника. Той казва, посяваш семенцето и след това пониква нов организъм. Никой ботаник, никой биолог не може да отговори на въпроса какво става с това семенче, как фактически се сработват почвата с генотипа на това семенце. След няколко дни, когато разровиш, семето го няма, то се е стопило там, но след още няколко дни излиза нов организъм. Не е ли това едно миниатюрно възкресение, казва апостол Павел? Ние не можем да обясним по никакъв начин всички биохимични процеси, които стават при това сработване на почвата с генотипа на малкото семенце. Ако всеки ден гробища виждахме хората да възкресяват, да възкръсват, нямаше изобщо да се чудим, че това е възможно. Това не е човешко дело, това е Божие дело, това са Божиите възможности. Един велик Бог и Творец, който е създал хилиите небесни цивилизации, създаде и човека на земята, може да пресъздаде от същата неорганична материя отделните личности. Но по-нататък обясненията на Павел са много хубави, от 42 до 44 стихове. След като ни дава този пример, той казва, 42. Така е и възкресението на мъртвите. Тялото се сее в тление, възкръсва в нетление. Сее се в безчестие, възкръсва в слава. Сее се в немощ, възкръсва в сила. Сее се одушевено тяло, възкръсва духовно тяло. Ако има одушевено тяло, то има и духовно тяло. Това тяло, което ние имаме, това е одушевено тяло. Павел го нарича одушевено тяло. Това е тленно тяло. Този организъм с течение на времето се разлага, разпада се, остарява и умира. Тленно тяло. Одушевено. Но Павел казва, има и духовно тяло. Разбира се, под духовно тяло той не разбира нещо нематериално, нещо безплътно. Тялото, с което Христос възкръсна, беше духовно тяло, но беше състоящ се от някакъв материал, от някаква материя. За да не останам с погрешно впечатление, той им каза, дайте ми храна да ям, за да видите, че аз имам кръв и плът по някакъв начин, но какво е това тяло,
което не зависи от времето и пространството, което минава през затворни врати и така нататък. Ние не знаем. Каква е тази материя? Ние не знаем, не познаваме. Материята, от която са направени ангелските тела, Христовото тяло след възкресението, ние не знаем. Но Павел го нарича духовно тяло. След това в тази пета награда се казва: няма да залича името му от книгата на живот. Означава, да не се заличи името от книгата на живот, означава простени грехове. А книгата на живота, името написано в книгата на живота, означава вечно съществуване, вечен живот на тази личност, като Божие творение, докато непокаяният ще престане да съществува. Ще изповядам името му, казва тук. Христос, великият адвокат и посредник, ще го признае за верен. За верен последователен, верен ученик. Ето това е петата награда. Шестата награда. Откровение 3 глава, 12 стих. Който победи, ще го направя стълб в храма на моя Бог, откъдето няма вече да излезе вън, и ще напиша на него името на моя Бог и името на града на моя Бог, Новия Йерусалим, който слиза от небето, от моя Бог, ще напиша и моето ново име. Христос казва това. Ще го направя стълб в храма на моя Бог, откъдето вече няма да излезе вън. Да бъде стълб в храма на Бога, това означава да живее завинаги в Божието присъствие. Много текстове, особено в последните глави на Откровението, ни казват, че това е Божието изконно желание, това е желанието на всички верни християни, Бог и човек да живеят заедно, да гледат лицето на Бога. Ние не знаем какво е това лице, Библията не ни разкрива това, но така и иначе да се живее в Божието присъствие. Това е било Божието желание и желанието на всички вярващи хора. Така че да бъде стълб в Божия храм и да не излезе оттам, това алегорично означава да живее, да съществува в Божието присъствие. Още нещо е казано тук. Той ще носи името на Бога. Тоест, той ще има Божия характер, Божествения характер. Ще носи името на Новия Йерусалим. Това означава, че ще бъде жител на Новия Йерусалим. Ще има правото всъщност да живее в Новия Йерусалим. От обясненията на Библията, Откровението и Духа на пророчеството оставаме с впечатлението, че цялата планета ще бъде населена, но от време на време, вероятно всеки месец, спасените ще се събират в Новия Йерусалим, може би за да вкусат от плода на дървото на живота. Новият Йерусалим ще бъде просто място за временно обитаване. Временно обитаване. Всички спасени ще имат право временно, от време на време да живеят в град Йерусалим. Какво ще представлява този град, ние не знаем. Колко ще бъде голям, ние не знаем. Четете Откровение 21 и 22 глава, там е казано нещо. Там се казва 12 000 стадия. Казва се, че ще бъде квадратен всъщност и че ще бъде, размерът му се казва, ще бъде 12 000 стадия. Един стадий е около 187, в някои случаи казват 189 метра. Един стадий. 12 000 стадия, това са 2220 километра. 2220 километра. Само че в текста в Откровението не е изяснено, не е казано дали само страната на квадрата е 12 000 стадии или периметъра, четирите страни са 2220 км. Ако само страната на града е 2220 км, колко е разстоянието от тук до Виена? Това ще бъде един град голям колкото е Европа. Ако периметъра е 2220 км, страната значи е 550 км, всъщност това прави три Българии по територия, около три Българии. България има 110 000 квадратни км, получават се около 350 000 квадратни км, значи
Около три Българии. Ние не знаем. Не е изяснено това в книгата от кое. Но така или иначе, това ще бъде един град, който не може да бъде сравнен нито с Нью-Йорк, нито с Истанбул, нито с Мексико, нито с Токио. Не може, Токио не може да бъде сравнен. Ако Бог помогне да бъдем там, ще имаме възможността да посещаваме този град и да пребиваваме от време на време там. Така, Новия Йерусалим. Това означава, че той е жител на Новия Йерусалим. Има право да пребивава там. И казва моето ново име. Христовото име, той получава Божия образ, Божия характер. И седмата награда, Откровение 3 глава, 21 стих. На този, който победи, ще дам да седне с мен на моя престол, както и аз победих и седнах със своя отец на неговия престол. Който има ухо, нека слуша какво говори духът към църквите. Победителя ще седне на Христовия престол, както Христос е победил и седнал на Божия престол. Колко голям е този престол? Разбира се, всичко това са метафори. С други думи, победителят ще участва в Христовата слава. Да седне някой на престол, това означава да бъде цар. Това означава той да бъде славен, да има слава. С други думи, победителите ще получат славата, която Христос е получил от своя Отец. Трудно можем да си представим, брате и сестри, всичко това. Да участваш в силата и славата на Исус Христос. Това е обещано на победителите. Да закръглим мислите си в резюме, в заключение. Седем вида награди. Бог ще възнагради своя народ. Той ще каже, те заслужават това. Ние сме слави. Ако остане до нашите възможности, до нашия интелект, до нашите сили, пълен отказ, ние сме слави. Но Бог е силен. Преди всичко спасението ще бъде Божие дело, не човешко дело. Човек си има своя дел, разбира се. Нашия дел е да го приемем, да се съгласим, да се смирим пред Него, да кажем, да, Господи, аз искам да бъда Твой и да остана Твой завинаги. Бог е силен, Той ще даде силата за победа. С Неговата сила ние ще победим. С Неговата сила ще бъдем непобедими. Сатана ще отстъпи пред нас. Както видяхме, победата е повтаряща се тема на Откровението. Само победителите ще влязат там. И аз искам да завърша с Божия апел в първото Тимотеево послание, 6 глава, 12 стих. Павел пише на младия Тимотей. Подвизавай се в доброто воинстване на вярата. Подвизавай се, бори се. Вярата е подвиг. Подвизавай се в доброто воинстване на вярата. Хвани се за вечния живот, за който си бил призван, като си направил добрата изповед пред мнозина свидетели. В предния 11 стих, в контекста той казва, но ти, човече Божий, бягай от тези неща, бягай от лошите неща, следвай правдата, благочестието, вярата, любовта, търпението, крутостта. Следвай тези неща. Подвизавай се в доброто воинство на вярата, хвани се за вечния живот, за който си бил призван. Ето това иска Господ от нас. И откровението ни поканва да се хванем здраво за вечния живот. Бог да ни помогне наистина в малкото време, което остава и за този свят, и вероятно и за нас, без да знаем кога и как, но все пак по всичко личи, че този свят се отива вече, той не може да издържи дълго време, в малкото време, което ни остава, да направим всичко за нашето спасение и спасението на нашите близки. Хората около нас трябва да бъдат евангелизирани. Кой ще го направи? Ако ти не го направиш, няма кой да го направи. Ти ще трябва да го направиш. Нека се изпълним така с мисионски дух в живота си, с мисионски ентусиазъм. Време е това да стане. Бог да ни благослови,
да евангелизираме светът около себе си. Бог ще ни дава добри случаи за евангелизиране, за мисиониране, да използваме всички случаи, които ни се отдават, за да допринесем за приключването на спасителния план. Амин. Беше ми предаден един въпрос нощи, да го прочета. Какви указания са дадени от Елън Уайт относно групата 144 000? Чувала съм, че тя твърди, че е от групата на 144 000. В кои свои писания е писала по този въпрос? Вероятно, някои не са присъствали на тази беседа, когато ние разглеждахме седмата глава на книгата Откровение, но могат да бъдат изслушани записите, които се правят. Но съвсем накратко. Елън Уайт говори за 144 000 в двете си книги. Най-напред в Опитности и видения, нали? Ранни писания. И в книгата Великата борба. В 40-та глава на книгата Великата борба тя казва така, ето един кратък цитат. Разбира се, тя говори повече, но един кратък цитат. В Великата борба освобождението на Божия народ, тя казва, говорейки за тази група, те, понеже са изкупени измежду живите на земята, биват счетени като първи плодове на Бога и на Агнеца. Те са, които идват от голямата скръб, те са преживяли времето на скръбта, време каквото никога не е имало, откакто съществува народ на земята. Издържали са агонията във времето на Яковата скръб, устояли са без ходатай при последното изливане на Божиите наказания. А ние дадохме подробни обяснения, това не е възможно сега пак да го повторим. Това е едно символично число, спасените от целия свят в последните дни на световната история, ние знаем колко ще бъдат, милиони, може би десетки милиони, но символично са наречени 144 000. Всички, които живи ще посрещнат Исус Христос, са представени именно чрез тази група. Дали тя ще бъде в групата 144 000. Тя не е минала през всичките тези неща, за които тя говори. Но от нейните писания оставаме с впечатление, че може би на нея е обещано да получи наградата. Тя няма да бъде в тази група, наградата, която ще получат тези 144 000. С Божията помощ един ден ще разберем всички тези неща, които днес не са ни съвсем ясни. Благодарим сърдечно на пастора Тахмисян за този семинар и за тези беседи, които представи пред всички нас. Както и този обяд казах, това не е края на разглеждането на Библията, а едно начало, в което ние се впускаме с онези от вас, които желаете да продължим библейските истини, библейските въпроси, да ги преоткриваме или за някои от вас, които все още не сте ги открили, да ги откриваме наново, с Божия помощ, разбира се. Следващата събота от 17 часа сте поканени на третия етаж. Започва нашия безплатен курс за библейско изучаване. Всички от вас, които желаете да започнем да изследваме и да продължим изучаването на библейските пророчества, библейските истини, сте сърдечно поканени. Както всяко добро нещо си има начало, но си има и край. И нашия семинар е в своя край, но от името на църквата искам да изкажа благодарност на пастора Гоб Тахмисян за това, че той отдели от времето си и беше 5 съботи заедно с нас. Но той не е сам между нас. Нали си спомняте онази идея, че зад всеки велик мъж какво стои? Моля? Една велика жена. И днес като че ли е пък е най-подходящия ден, точно и на 8 март, да поканя и сестра Мария Тахмисян, която е съпруга на пастора Тахмисян, да дойде до мен. Благодарим и специално на нея за това, че тя прояви такава сърдечност, за да може 5 седмици заедно да бъдат в Пловдив. Пловдив ни е далечен като град на сърцето. Пловдив е моя град. Точно така, но въпреки всичко, ви благодарим сърдечно и като знак на нашата благодарност
Пастор Тахмисян пет съоти разтълкуваше от пророчествата символиките на откровението. Сега да им разтълкувам аз символиките на тези неща, които ще им подарим от името на църквата. Това е нещо като лодка. И виждаш тук, че има цветчета, има и други красиви неща. Вашия път е постоянно в движение. Понякога влака се люшка, понякога колата се люшка, лодката се люшка от бурите на живота, но Бог е онзи, което се молим да бди над вас, което да ви пази в този път. Заповядай. Ти да си тази, която ще държи здраво кормилото. Макар, че нямам никаква заслуга за този семинар, аз благодаря на тази църква. Чувствам се част от тази църква, защото тук са били направени първите ми стъпки във вярата. Това е църквата, която ме е поддържала и подкрепила в най-тежките борби, които трябваше да така водя в началото на моя верски живот. Благодаря ви. Коя жена не върти кормилото на дома си? Нали сутринта четахме от книгата Притчи, Притчите на Соломон, че всъщност онази жена, която се бои от Господа, тя много добре управлява дома си. Така че Бог да те благослови. Няма да варя всичките подаръци за брата Гоп, но ще ви спомена какво включват те. Един тефтер, специален тефтер, в който той ще си отбележи църква Пловдив център като 17-та църква, в която изнася тази поредица под тази форма на семинара за апокалипсиса. Разбира се, един химикал, с който да отбелязваш. Между другото, има вече още две планирани посещения в други църкви. Може да се молим Бог да го подкрепя и него, и семейството му в това дело, което са започнали. Има един портфейл, защото човек, когато е на път и обикаля, трябва все пак някъде да държи средствата си. И една свещ, която може би е символ на светлината, която Божието Слово бива разпръсквано. Твоето Слово, спомняте ли си, е какво? Светилник на нозете ми. Бог да те благослови да държиш това Слово, този светилник винаги така разпален, както и до ден днешен. Заповядай. Благодарим ви сърдечно. Сега ще можем да се насладим на една прекрасна хорова песен. Thank you.
Амин. Сега в края ще ви поканя да се изправите, за да се разделим с една последна молитва от пастора Гопта Хмисиан. Господи, Боже наш, обръщаме се към Теб и Те признаваме като нашия велик Бог, Творец, Съдържител и добър, любвеобилен баща. Благодарим Ти, че си ни дал пълна информация за това, което трябва да знаем, за да ориентираме правилно живота си, краткото си земно съществуване тук. Благодарим Ти за велика изкупителен план, за жертвата на нашия Господ Исус Христос, за това, че има скъпа надежда за всеки го от нас, че има сигурна надежда. Каквото и да преживяваме, ние знаем, че Ти ни обичаш, Ти си направил всичко за нас, Ти си взял всички мерки, за да бъдем спасени. Моля Те, прости ни и ни помогни. Наистина Твоят дух да ни преобрази и да ни приготви за небесните селения. Благослови църквата ни тук. Благослови двете църкви на Пловдив. Благослови населението на този град. Дай много светлина и мир на всички, които живеят в този град. Благослови нашите близки, приятели, роднини, деца, внуци. Нека тържествува Твоето име, Твоето слово, Твоята слава в този град. Остани с мир и благодат душите ни, подари ни спокойна нощ и нови сили за живота ни понататък. И когато дойдеш в сила и слава, помогни ни с радост да Те посрещнем и Ти да ни приемеш в Твоето царство. Слава, чест, благодарност Ти поднасяме в името на Исус. Амин. Амин. Можем да седнем за тиха молитва.